Безсмъртният принц. Имало едно време млад принц, който живеел в далечно кралство, заобиколено от извисяващи се планини и тъмни усойни гори. Въпреки че живеел в скромен дворец, принцът мечтаял за нещо повече от това, което имал. Представил си, че управлява безгранични земи и могъщи кралства. Силата и безсмъртието го изкушавали като сладко пристрастяващо вино. Младият принц прекарвал дните си в изучаване на карти, планиране на завоевания и тренировки с меч и щит. Но разочарованието го гризеше. Кралството му беше малко, а армията на баща му малобройна и слаба. Как би могъл да се надява да управлява и завладее повече земи? Тогава, една сутрин, докато яздил коня си в мистериозната гора, принцът чул селяните да шепнат за стара вещица. Според слуховете, тя живеела дълбоко в гората, обитавайки порутена колиба с кокоши крака. Тази жена можела да изпълни всяко едно желание, ако човек бил готов да плати цената й. Щом чул това, принцът веднага разбрал какво трябва да направи. Без да се замисля, тръгнал веднага да я търси. По пътя минавал покрай растения с дълги шипове, а конят се препъвал в дебели корени, докато по едно време вече се озовал пред странна постройка. Малката кащурка се била навела накриво между два вековни дъба и изглеждала така, сякаш един силен вятър можел да я събори. До нея имало два огромни, откъснати кокоши крака, които били завързани на всяко от вековните дървета, а червен дим излизал спокойно от комина. Принцът бил сигурен, че вътре живеела старата вещица. Той слязал от коня си и почукал силно върху изкривената прогнила дървена врата. Чул леко скърцане и вратата се отворила, разкривайки прегърбена стара жена с дълга бяла коса, черно облекло и огромен врящ казан, стоящ пред нея. „Добре дошъл, млади принце“, изграчила вещицата. Гласът ти прилича на ято стари гарги. „Знам какво търсиш. Безсмъртие и сила за винаги. Мога да изпълня това желание, ако се съгласиш да платиш цената ми.“ Той вдигнал нетърпеливо глава. „Назовете цената си, стара вещица, и тя ще бъде платена.“ Тя се изкикотила с звук като тракане на кости. „Времето ще ти я разкрие“, казала загадъчно тя. „И все пак този дар ще го изгубиш, ако все някога се влюбиш истински.“ Принцът се стреснал и се качил на коня си, като отпрашил с бърз ход към замъка. Дълги нощи сън не го хващало. От мисли каква ли щяла да бъде цената, която времето щяло да покаже. Но накрая изкушението от възможността за вечен живот и власт надделяла. Когато той се завърнал, вещицата го чакала седнала до прогнилата си масичка. Пред нея стояла колба с странно пулсираща червена течност. „Това е отварата, за която си дошъл. Ще имаш вечен живот и ще завладееш всички земи, които пожелаеш.“ С треперещи ръце принцът посегнал към шишенцето и махнал тапата. Помирисал го и в този момент го лъхнала зловонна миризма. Ужасен той понечил да го остави, но вещицата изграчила и скочила на масата. След това хванала колбата и я изляла цялата върху принца. Кикотейки се, тя пуснала малка димка пред нея и изчезнала в дън земя. Зашеметен, принцът се строполил на земята и изпаднал в безсъзнание. Когато се събудил, усетил
как цялото му тяло пулсира от неестествена сила, която била изпълнила вените му. Щастлива усмивка се появила на лицето му. Той разбрал, че вече нищо нямало да бъде както преди. През следващите години принцът водил войни срещу всички съседни царства. Със своята безгранична, безсмъртна сила и остър стратегически ум, той помитал всяка армия, която се изправила срещу него. Империята му се разраствала с всеки изминал ден. Историите за неговата безпощадност се разпространявали на длъж и шир. Но когато десетилетията се превърнали във векове, скуката заменила удовлетворението, той осъзнал, че вече нямало срещу кого да се бие и кого да завладява. Всичко изведнъж изглеждало, че нямало смисъл. Бе видял всички чудеса на света безброй пъти. Всяка песен, стихотворение и пейзаж, сезон, растение, гозба се повтаряли. Осъзнал, че всичко му било омръзнало. Един ден умореният безсмъртен принц решил да се върне в дълбоката тъмна гора, търсейки отново колибата на вещицата. Но на нейно място били останали само рушащи се руини, покрити с катерещ брашлян. Пресявайки отломките, принцът открил увехтял пергамент, чието ръбове били изядени от времето, но все пак успял да разчете паякообразния почерк. Мой принце, когато дойде при мен преди много време, не успях да ти кажа цялата истина. Магията можеше да даде безсмъртен живот, но цената беше много повече от това, което си представял. Защото вечността не е нищо друго, освен скръб, когато нищо не се променя и всички близки хора загиват. Аз самата научих това твърде късно. Не се отчаивай, принце мой, защото дори безсмъртните все още могат да загинат. Управлявай добре и мъдро, мой безсмъртен принце, защото времето ти е безкрайно, но мимолетно. Паднал на колене, принцът горчиво заплакал от думите на вещицата. Връщайки се в двореца си, той обявил турнир с неговият трон като награда, надявайки се някой да го победи и да сложи край на проклетата му вечност. Но меч след меч се разбивали безполезно върху омагьосаната му кожа. Отровите и отварите също нямали ефект. С мъка принцът наблюдавал как годините минавали, а страданието в душата му не му давало мир и покой. Осъзнал, че цената, която бил платил за безсмъртието, била прекалено голяма, но нямало връщане назад. Разбирал, че нямало да умре физически, а още по-страшно. Щял да умре душевно. Това беше историята за безсмъртния принц. Ако сте се подобили в нейния свят, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ни. Така ще станете част от още много вълшебни истории, които предстоят.